при теб аз отново се завърна, когато след много години мъки и страдания, дори и много преживял, много претърпял, дори и преуспял в моята борба за утрешния светъл ден, когато вече и годините отминаха и всичко в този свят става все по-зле, родино мое, аз пак при теб ще се завърна, дори посърнал, блед и огробял, пребит от този свят студен, брутален и жесток, изпълнен с злоба и презрение, от този свят останал без любов. Когато годините отминаха, когато всичко вече е превърнато на пепел и на прах, когато аз при теб отново се завърна с едно единствено желание да те прегърна, и аз единствено тогава ще знам, че вече съм успял. Родино моя мила, и ето аз при теб отново се завръщам, много претърпял, много преживял, изпарящите въглени на мъката, и с болка, и страдание, и с любов, надежда, и с зов, и с вярата за нов живот, отново аз протягам ръце към теб, родино моя, за да те прегърна. Браво, Фюрер! Браво, Фюрер! Браво, Фюрер! Превел съм всичко на английски. А ти ли ги преведа на английски? Останах много очуден. Нали, и Бапан, и англичаните, и американци, нали, всички харесват моите произведения. Ето те тук, публикувам ги по целия свят. В много групи, много поетични групи, списания, нали, това. Мога да намериш някой да ти ги И те издаде. нататък. Напиши си ги и ще ги издаде някой. Не, той има възможност, ако му Проблема е, че трябва да плаща. парите Не съм трябва. Ами Трябва много пари, за да се най-малко 100 публикуват. За много малко пари мога да се знае. За много Но малко България без пари ще ги издаде. има начини. Всички издават в България. На човека. На братовчетка ми баща и написа един гараж с книги. И тя плаща и ги издава. Не губе надежда. Не съм правил. Прочети друго. Ето, Помогни му. Чакай да го запиша. Не губи ли надежда? относно надежда, Чети. имам едно произведение, Не губи надежда. нали, което се харесва на всички. Това ми харесва. Надежда. Надеждата... В момент трябва да го нарекем. Аз го знам наизуст, ама няма значение. Но виж го как става. Как тръгва тази произведение. Надеждата е мечта. Тя харесва всички хора, които я уважават. Ама кой уважава, който не я разбира? Който не я разбира,